Здравейте, приятели, аз съм Гъргънчо и в момента виждате битка от кампанията ми с Стекцион, защото това е 19 епизод на играта. И в предишния епизод атакувах тези тръшканците, по-точно на тяхна армия. Ето и моята арена с форсност е тук. Трябваше да направя нещо друго с формацията. Без това ще ръшкам, защото тяхната армия има много стрелци. Моите не са бронирани и бързи ще измърят. Изчакам тази армия да настъпи. Къплото за никъде не бърза. Чакам този да се появи. Ето, той ме среща. Няма да настъпвам все още. Забързах. Чак на 6, за по-бързо да ми дойде. А не искам да ми се омарят. Ето тук вече съм. Така, вече сме готови за атака. Ще пробвам нещо, което не съм го правил, обаче с този ход съм печелил битки на Barbarian Invasion, Rome Total War. То е лесничко. С този ефект. Дарахме бързо да се реформира. Майто, тук има един скрещенец със сигурност, поне. Чакаме Тек Спирман да вземат своите места. Вече ще настъпвам. Нещо ефект ще го дам по-късно. Като ви кажа, ще направя ще такъв, за да не може той да ме обстрелва. Ти гори малко, не съм свикнал. Тези ягори доста панерват моите спирмени. Главната пречка тук ще се мият Стекс Уариорс. Вече някои юнити ми се панираха. Само ще тръгна да ги сплаша тези. Не съм свикнал кората. Не мога да си виждам юнитите малко кадничко.
Тук явно съм панирал, щом се разтичали. Така, тук съм настигнал от тях, че ще изчакам да се панират и тогава ще предприема други атакуващи действия. Така, тези са панирани. Малко камечко. С какво ще се избере, че така? Те бягат, ако са ми убили генерал, като един. Горе все още се държа. Ще ги чуваш на гръб. Така. Така, да видя какво стана с тези ягуари. Те мачат тарскански войници, така. Нещо такова. Ех, те па се панираха. Какво стана? Не виждам нищо, което ми да не бяга. Тези тук се бият, не. Ей да, я тук има един. Не, той е планиран. Не си не виждам какво има в играта още. Айде да погоним. Исусе Христа. Аре, какво мога да копна? Явно някакви ачери са били останали, не знам. Ай, тук генерал им се бие да сме. Не съм генералски линии. Да, и той е бил шеф. Така, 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 така. Този юнит. А, че ли доста пъргав, ха-ха. Но и не го фанах. Fighting to death. Найс. Така, по-голямата армия е вече унищожена. Остана само тази в града, която ми вече е пълна. И армията, която ми идва от север да унищожи, вече нямам нищо сериозно при търскане. Ау, останали си. Влезли си в друга армия, явно, не знам. Така. И тук с кои ще се бият, те отстъпиха. Ето да усетим града. А ти ми се разкарай. Така няма да ги атакува. Ау, те па са уморени. Гадно. Това е била цяла армия. Явно, тази, която съм победил, влезна от тука. Да. Така.
Това всичко се мести и края на хода. Испанците стъпиха отново на моя земя. Няма да се бие тук, защото може да загубя доста, въпреки че мога да победя. Но мога да загубя доста от войници, но вече нямам избор. Но битката ще бидите в следващия епизод.